Доброто се спосвете у нас малко след 8 сутринта. Редовните парламентарни заседания на новите депутати започват от днес. Те ще се съберат в 10 часа отново в сградата на площад Народно събрание. В проектопрограмата на парламентаристите са записани три основни точки. Създаването на временна комисия за ревизия на изразходваните средства за последните 4 години от Министерския съвет, държавните органи и дружествата с повече от 50% държавно участие. На фокус е националният план за възстановяване и устойчивост, който новото правителство трябва да представи пред Европейската комисия до края на месец април. По темата депутатите искат изслушване на премиера Бойко Борисов. Той обаче излезе в отпуск, за да подготви проектокабинета на ГЕРБ, който трябва да предложи, след като получи мандат за това от президента. Борисов заръча на Томислав Дончев да го замести. Народните представители да изслушат и финансовия министър Кирил Ананиев за изпълнението на закона за държавния бюджет към момента. Отпадат ограничения, наложени заради разпространението на коронавируса в страната. От днес отново ще заработят магазините, които са на територията на големи търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. И при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа. Малко над 2100 са новите случаи на COVID-19 в страната, или това са близо 15% от направените над 14700 теста. Излекувани са близо 3400 души, общо 9523 пациенти с коронавирус остават в болница, от тях 811 са в интензивни отделения. 108 души са изгубили битката с COVID-19. Ваксинираните през последното денонощие са почти 15 000 души. Броят на хората починали вследствие на инфекцията с коронавирус във Франция премина психологическата граница от 100 000 души. За последните 24 часа вирусът е отнел още 300 живота, съобщиха здравните власти на страната. Франция е третата държава в Европа, преминала психологическата граница от 100 000 смъртни случая след Обединеното кралство и Италия. В световен мащаб САЩ са с най-голям брой жертви, над 500 000, следвани от Бразилия. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова.